Прича, не мога да се вмъкна. Подарък съм ти подготвила и ти благодаря, че тя седмица бяхте заедно. Той почна филми и рао, бе, това сценариста. Аз ви благодаря. И това беше една от най-хубавите седмици последните няколко години от живота ми. Ще ми бъде мъчно много за вас. И на вас ще ви бъде мъчно. Стой, така ще оставим да и се радваме, защото сега след малко ще поканя един човек при нас, който снощи напусна Игри на волята. Един от най-симпатичните ми участници. Първо обаче едно видео за него. Сядай, сега ще си оставим тук снимката още малко. Веско, ти беше безпогрешен и заслужено победи Пламен. Аз наричам тази битка финал преди финала. Искам да кажа, че Пламен беше лицето на Игри на волята 2019. Този човек е достоен. Не очаква да го среща днес тук. Той беше изпратен от Юлиан. Аз не се представих добре последните номинационни битки. Мястото ми беше абсолютно заслужено да бъда тук на арената, но не срещу Пламен. Пламен, ти разочарован ли си? Не, не съм разочарован. Радвам се, че стигнах до тук. Моята награда е мнението на хората. Това, което каза Веско, много ме трогна. Радвам се, че бях част от това предаване. Така, можах да разбера всъщност какъв човек съм, което е наградата за мен. Добрин? Да. На теб като училище ти е най-мъчно за Пламен. Пламен беше човека, който най-много ме трогна с държанието си, с човека, който е. Пламене, нито за миг не изневери на принципите си. Остана верен на твоя морален кодекс. Истински воин на честа. На арената на Игри на волята ти показа как трябва да се печелят битките. Със смелост. Честност. С уважение. Тук, на арената, ти влизаш в битките, както влизаш в огъня. Без да мислиш за себе си, а само за победата. Трудно могат да те победят, но успяха да те надхитрят. Пламен, твоята история в Игри на волята приключи. В моите очи, Пламене, ти си герой. За мен беше чест. За мен също беше чест. Благодаря. Кога се обръща? Настанява се Пламен при нас. Здравей, добре дошъл. Аз искам също да дойда. Много се радвам. Наистина, изключително ти благодаря, че показа, че има хора, които могат да държат на честта и достоинството си и да не се подадат за 200 000 лева да правят такива мизерии. Благодаря ти. И аз благодаря за милите думи. Надявам се да съм оправдал очакванията на колегите, на приятелите, на семейството си. Мисля, че да. Ти наистина изигра тая игра с чест, не с стратегия и те поздравявам за това. Ами, да ви кажа честно, нагледал съм се вече на стратегии, на заговорничения и бях решил така да изиграя играта и да се държа
да бъда такъв, какъвто съм и в живота. Честен и достоен човек. Пламен, аз искам да те питам нещо. Ти беше единственият човек и смятам, че ще останеш единственият, когато останалите участници изпратиха със сълзи. Твоите очи също така се насълзих. Това намалява ли горчилката, че на крачка от финала по този начин си тръгна? Ами... Защото не може да няма огорчение. Няма как да няма. Е, да. Още с влизането си знаех, че ще е много трудно да спечеля играта по този начин. Тоест, въпреки честен, без стратегии, без да се опитвам да насочвам някой да гласува за един кой си. Такива да неща просто не ми отиват. Да. Точно така. Да. Бях сигурен, че ще бъде много трудно. Исках да съм, може би, първият човек, който ще спечели играта по този начин. И наистина бях на една съвсем малка крачка от това нещо. Точно така. Да, грешки съм допуснал, винаги ще допускаме, но какво се прави? Какво ти казаха след като излезе? Хората, които са ти важни? Всички се гордеят с мен, с представането ми. Обвиняваш ли Юлиан, че те номинира? Не. Значи, просто бях изключително така изненадан, защото по принцип това е стратегията на слабия играч. Слабия играч номинира силно. Юлиан е наистина много силен играч. Аз много уважавам неговите спортни качества, нали, разграничавам човешките, но бях много изненадан. Беше странно. На негово място ти какво ще да направиш? Кой ще да номинираш? Ана Мария Пинеги. Значи, моето верою и моята лойка така, че си ми трябва да са на финал. Тогава се вижда красотата на играта. Браво. Да. Това не може да се каже, стратегията е позволено нещо, той е избрал това, за това казах ти изигра тази игра с чест, той със стратегия, това също е позволено. Да не забравяме неговите качества. Спортни качества. На спортни качества никой не може да каже нещо за него. Не, защото Ана Мария дойде до края, без да има такива, без и стратегии, без нищо. Аз си оправдавам, защото да, но ето и той помогна за това нещо. Абсолютно. Той е бутна до абсолютния финал. Аз нямам против. Ана Мария прекрасно знае нейните качества какви са и знае начина по който да стигне до финал. Но това не трябваше Юлиан да го прави. Добре, като си такъв човек наистина на честа и Юлиан, имаше моменти, в които единствено в тези моменти аз не одобрях много поведението ти, когато присъстваш на нещо, което ми се струва крайно несправедливо, неетично като отношение на Юлиан към другите, ти го виждаше и замълчаваше. Значи, по принцип, аз в живота съм такъв, че не обичам скандалите. Не съм влезнал в Игри на волята, за да превъзпитавам хората. Юлиан е на 31 години и прекрасно знае как трябва да се държи. Учител е. Че не мисля, че аз трябва да му казвам, човече, не прави така, човече, не прави онака. Аз не съм негови възпитател. Но и в ти му казваш и в лични разговори. И аз последно да те питам. Ако направиш паралел между Игри на волята и живот, защото горе-долу по един и същ. Какви изводи си правиш ти? В тия игри, като в живота ли е? Абсолютно. Честното или нечестното преобладава, задкулисното, манипулативното? Какво си мислиш ти? Ами, точно като в живота е, слабите образуват групички, по-силните се опитват нещо да направят, някой гледа да ги спъне по пътя. Да. Винаги е така. Да, Евчик, по-наивните и добраците винаги мислят, че най-добрите стигат до финал. Само един много важен въпрос искам да ти задам. Заслужава ли човек, който притежава само спортни качества, да спечели тази игра без човешките? Аз съм казвал много пъти, че за мен победителя трябва да е и добър човек. Но дали ще спечели Юлиан или не, пожелавам успех на абсолютно всички, които са останали. Всички заслужават. Щом са стигнали от там, всички заслужават. Без значение по какъв начин са стигнали. Ако да бъдеш? Моя личен фаворит – Веско. Изключително достоен човек. Имаше една грешна стъпчица с Ана Мария, но като тя е изключително достоен човек, много го уважавам. За да бъдеш добър спортист, също трябва да притежаваш човешки качества много добри. Да. Така че те не може да разделяме нещата спортни качества и човешки качества. Добрият спортист има и сериозни човешки качества. Не може без това. Добре, съгласявам се. Пламене, поздравление наистина още веднъж за начина, по който игра в Игри на волята. Браво. Реклама. Веднага след това продължаваме с нещо много интересно. Видяхте, че може да подарявате покани за концерти. Днес едно хубаво предложение за това какво да подарите.